Имам хубав хуй. Цеко, пусни се, бе. Не мога, бе, брат, не мога, бе. Още съм обиден, брат. Още съм обиден. На L Peacemaker-а, брат. На L Peacemaker-а съм обиден. Това съм записал без уша. Не иска много хора в чата, дето не знам, бе. Има много ме кеф както с камерата танцува по ритъм. Много ясно, брат, той е професионал. Да, май, с Конго е записано, докато го язди. Ец. Чефец, какво става, чефец? Чай ти фърля, сина. Така, вземе, брат. Малко си. Не, няма целият филм да се разви на тази площадка. Сега преди малко го снимахме на Сердика Мола, сега го снимам тук. Ходил съм 2022 на Муфаса в Moonlight. О, и ние бяхме там. И Smoke Purp беше там. Яко. Значи сме се видяли. Добре, чай сега да снимаме ученика. Симбат от кога отговаря за светлините. Ето е Лаксипър, най-после нещо позитивно. Симбат, W асистент. Аз съм 70 и ще ми издържиш. Вижте, бе, Лаксипър бил печага, бе. Симбат, W асистент ти вика. Много ясно е, брат. W асистент. Представяш си кръче. Ева, той е голям печага. Много голям печага бил, бе. Чай, че не му заправим тима Лаксипър, бе. Ай, Лаксипър. Ево, брате. Ево, брат ми. Да, виж като добре, ама чай да снимаме още да имам по база да мога да има. Не е после да кажем към Генгста си, Симба. защото принцип широко. Сега варим широкия обектив, чат. Кажи, че... Почвам. Малко по-голямо същината. Как мина ученето с нощи? Ами много зле. Чакай, нека не. О, шит. О, шит. Ора, Иване, мъка. Спри да се реш там за кадър. Ева, тук си седа на кадъра, бе, брат. Галю, какво прави? Нещо не ми си идва. Не знам, брат. Все пак се рама в кадър доста. Хората не снимат къпът, също ми изглеждат нормални. Кой ми ма? Я на слабото влезли на това, а? Е така. Нос, да. Как се знаеш, че не си нормален? Трябва да знам, бе. Да, примерно. Цека, за 100 лева ще се лапнеш и кое сам. Ето аз да това на другата тука. Еми, я, Ево, стрим качество. Не, чат. Стрим качеството е мега W. Мега W, за да чат.